Днес ще играем с една моя приятелка на 30 импрес. Много тъжно го казах. Нали? Да. Аз сега ще си го настроя на руски. Добре. Мога да... Окей. Джойнахте. Ето това е тя. Окей. Ето това е моята приятелка. Ето я. Чакай сега. Конгър. Не. Я. Стават ми Как? още няколко звезди да станат трендсетър и трябва да ми помагаш, чули? Окей, ще ти давам само 5 звезди. Точно така. Аз теб също ще давам. Добре, аз сега тази тема не я разбирам много. Ама Чакай. като гледам хората, всеки се облича различно. Те, че трябва... Десетилетия. Всеки се облича различно всъщност. Ти ми забеляза ли? Не знам какво означава, ама се едно, че ставаш на 10 години. Значи ще направя себе си колко съм грозна. Гъбро. Аз не знам как изглежда, много съм умна. Не, тази коса. Не. Да, по-добре, само че е малко наглася, защото е малко кривичка. Мъничко, съвсем малко. Не, че прилича на човек. Опа. Малко ме е страх. Малко тъпичко изглеждам. Ако знаеш, дърпам. Така. Аз на рождения си ден бях просто по тениска и къса гащи. Пък някакви тук ги гледам, ми се правят на някакви откачалки, правят се на някакви не знам какви, ще подеря. И просто аз бях с дълги гащи, защото аз съм в зимата. Да. Колко споменатка го друг. Нямам търпение да стана трендсетър. Ти го повтарям 25 пъти вече. Ей, какво правиш, бе? Ще се смееш. Като да жена. Някакво ми се е направо, се ще ходи на Малдивите. Бах ти тапака. Аз ще се направя моята рокля, с която се празнува десетилетие. Аз пък мисля, че няма време да направиш тази рокля. Ще успея. Ще успееш някак. Човек, това съм аз на рождения ден. На рождения си ден. Беляй към мен. Втората ми беше на капибари. Аз трени, тя бях ли да поканила? Не, май. Ма ти на никое.
Иначе да, на второ съм. О май гад, дали са ми 12 звезди. Добре, още 35 звезди. Трябва да се правим на някакво гадно място. В пустинята. С пустините ли са? Лична пустиня. Добре, време е да се направим чудовище в токсичната плащиня. Къде си ти искам да ти покажа колко съм хубава? Ето ме, аз съм черен негър. Ето, това ще е пустинното чудовище. Аз мога да се помня. Ама не знам какво да взема такива дрехи. Сетих се. Ами аз просто... Аз ще се направя на черен човек. Току-що ще пръднах. Не, наистина ще го нося. Иначе сигурно скоро ще стане това. Сега. Добре. Много ми е забавно това да правя. Това ще напиша долу, ще напиша монстър. Ето, не, това е човек. Нали? Моето е човек. Не бих казала. Така не е. Вау! Вау! Това са ми любимите ръкавици от Випа. Само тях ползвам. Когато има, не, трябва да правим някакви тапаци. Светло лице или тъмно лице? Не знам, какво ти да е, чак толкова с не ме бърка. Направи се така, че да си красива. Кръв? Много съм страшна, нали? Дори нямам... Имам една коса, която съм е превърнала на гъс. Тая глава, която имам, ми е коса. Това е коса. Ако chcеш, после ще отидем някъде така, че да можем да я вземеш зада. И другите глупости. Окей. Като ме гледаш отзад, съм много гола. Окей. Трябва ми за омага, дори не искам да си гледам косата, човек. Толкова се бъгната. Отблизо да я гледаш, отблизо. Омага. Да, ця коша. Гледам тази. Тази. Тези, ако си ми цялат. Омага, аз нямам време. Няма да се разберем така. Добре. Добре, направих нещо рандом. Омага, само 20 звезди! И любимото ми лице е тук. Трябва да се правим. Аз го разбрах, не ми казвай. Аз не го разбрах. Да се направим да привличаш момчето на сладко. Някакво такова. Ще се мъча. Я ще се мъча спокойно. И сега ако играе някакво момче...
Ще е яко. Опа. Ша? Ме е страх. О, че ми изпука кръка. Няма повече краставички. Ничката с сета. Това мен не знам, ама според мен не изглежда добре. Малко е странен. Това е. Нещо, което мога да кажа. Иначе за сега върви добре. Плата е добре. О, взех паричка. И то златна. Яко. Добре, сега изглежда ми сладко. Кога минаха той време, бе? Кога минаха 3 минути? Ще кажа на бабата Инфю. Аз цял ден измислях какво трябва да казвам в този видео. Верно ли? Да. Малко се притеснявах. Но всъщност много е забавно да снимаш. Просто си говориш си като някакъв тъпчо. Не знаеш какво правиш, ако си нов. Аз съм участвала в видеята на Дани Кин. Все пак. И ми е малко по-супер. Иначе, например, ти, ако... Човек, аз съм си добавила толкова много поли, пък дори нямам нищо отгоре на себе си. Добре, сега ще го направим. Ама едно нещо ме е страх. В момента, сега правя това отсъствие. Да, това... Да не го направя грозно. Да! Омага, аз забрах, че изобщо съществува това. Това ми трябва просто. Това ми трябва. Добре, сега изглежда яко. Просто трябва да добавя толкова много неща. Съм измислила да добавя, че... Аз се чудя как ще ги сложа всичките. Не искам да слагам ненужни неща. Ще сложа такива неща, които по-трябват сега. Не, някакво... О, не. Не. Сложила съм толкова много неща. Дори ще махна някоя пола, която хич дори няма смисъл. Добре, това няма смисъл сега. Това нямаше смисъл в момента. Който бях сложила. Да, така. Омага, трябва да сложи нещо там, трябва нещо да сложи отгоре. Дай ми Господ, обичаш ме. Нали знаеш, обичаш ме. Все пак, дилъри сме. Работим заедно. Господи. То. Добре, явно, че ми е това аутфита. Падах. То паркур труден. О, темата е да сме научили. Това е яката. Добре, аз сега казвам чао на вас.